Здравейте, приятели! Не заминавам да продавам кукурус на слънчака, а в ръките си имам честа да държа новата Ефтинджос колекция бански и плажни аксесуари на Pink Angel. Да я почваме инспекцията. Аз тази година, ако изобщо влизам в морето, няма да викам «Отивам до водата», отивам да осолявам сланината, защото положението е «Мила моя майнолю». Знам, че съм за цял бански, който има отвори само на очите, но за Бога, виж, че го този. Ами той е, и той е неповторим. И материци им се учия, дето стягат телесата и ги прибират. Що той мъжът и сякак може да е виждал, ма кумшици от седмия етаж не са. Още един фамозен модел, който е като нарисуван от Пикасо и малко наподобява мотивите на фаянс. И да ви кажа, това за много от нас са единствените плочки, които някога ще имаме на корените си. Липсените им модели също ги обожавам и да знаете, че Pink Angel имат размери до 3 пъти XL. Имам на къде да се развивам, имам. Заледени са и страхотни модели половинки с чашки, макар че аз като съм тръгнала не чашки, ами скоро баки ще ми трябват. Той със сигурност е магнит за погледи и за разкайтени мъже, така че бъдете внимателни. Той пък рифе да се отърка в някое луксозно си паре на Миконос. Металическите модели също ще бъдат много актуални. Как бих се изплоскала аз на пес, ако се стоя, ама гърба ми стана като на Мичо Крика в силните му години. Заредили са и страхотни ефтинджос чехльовци, щото нали знаете, като се разхождате по нервната система на мъжа ви, трябва да е винаги с стил. Аз си взимам ейчия танкове, защото обичам М с стил, М да е болезнено. Заредили са и жестоки плажни облика, с които ще се чувстват и все едно дефилирате в Сент-Тропе, независимо че сте на плажа в Мичурин. Ей, това също е от тях и е просто върха. Видях, че го имат и в други цветове. А тая плетена рокля е такъв лукс и такава класа. Чай ми е казал някой, че му прилича на комарник, а и се събира зъбиче от пясък. Да знаете, че имат и много яки мъжки бански, ако ще пазарувате с картата на Машо, ко ви пречи да вземете ни гъщури и той душа носи. Тия съм ги избрала за моички, а ще му ги поднеса с картичка с послание. Вътре пише, че е резервирал вила с басейн за 10 дни в Гърция и че сумата по резервацията ще му бъде автоматично удържана след 48 часа. А, и че ако ми поиска развод, по-скъпо ще му излезе.